Бусан в Южна Корея летим до Япония в Осака. Осака е вторият по големина град в Япония. Намира се в южната част на остров Хонсю. Има население 2 милиона и 600 хиляди души. Влизаме в Осака. Небостъргачът Умеда Скай Билдинг. Това е една от 7-те най-високи сгради в Осака. Състои се от две 40-етажни кули, съединени с мостове и ескалатори. Височината на кулите е 170 метра. Снимки от една от обзорните площадки. Изглед към Осака. Макет на сградата. Замъкът на Осака. Един от символите на града. Построен е през 1583 г. от Тойотоми Хидейоши, известен японски самурай, феодал и един от обединителите на Япония. Замъкът е обграден с каменни стени, високи 30 метра и ров с вода. Главният дворец на замъка с златни орнаменти. Посещаваме един от най-големите пазари на Осака. Параклис на пазара. Квартал до Томбори. Една от най-големите туристически дестинации. Средище на забавления, малки ресторанчета, сергии за улична храна, грамадни неонови реклами.
Мостът над река Дотон. Опитваме местния специалитет такоячи, малки тестени топки, вътре с парченца от октопод, полети с различни сосове. Нара е малък град с население 350 000 души, но е известен със своите храмове и 1500 петнисти елени, бродещи свободно в парка. Нара е първата постоянна столица на Япония от 710 до 784 година, през което време са се изредили 7 императора. Най-голямата забележителност на Нара е храма Тодай Дзи, или Великият източен храм. Това е най-голямото дървено съоръжение в света. Този храм е от 12 века, многократно разрушаван и възстановяван, като и до днес е действащ храм и монасите провеждат тук служби и ритуали. В вътрешността на храма се намира най-високата света статуя на седящия Буда, 15 метра, изработена от бронз с тегло 380 тона. Значението на вдигната дясна ръка е "не се бойте, елате", а спуснатата на коленете лява ръка иска да каже "аз ще ви подкрепям". Отляво и отдясно на Буда са неговите охранители. Макет на храмовия комплекс. Пред входа на храма има статуя на един от учениците на Буда – Пиндула, покровител и лечител на болните. Хората вярват, че ще се избавят от болката, ако потъркат съответната част на статуята. За да се опази статуята от множеството докосвания, тя е покрита с наметал. В началото на алеята към храма има порта с правоъгълна форма. Това е характерен шинтоистски символ, което показва преплитането на шинтоизма и будизма в тези времена. По алеята има над 3000 каменни фенери. Това са дарения от хората за помен на починали им близки. Еленът е едно от свещените животни за японците, защото според легендата бог Такамизучи пристигнал в новата столица на бял елен, за да я пази. В парка около храма има голям брой елени, които свободно се разхождат и са свикнали с хората. Приближавайки се, те са научени да правят лек поклон, очаквайки нещо за ядене. Хората им дават оризови бисквитки, които се продават за целта. Хапвайки си, пак с характерния за японците поклон, елените се отдалечават, макар понякога и да са доста нахални. Замъкът Химеджи
или замъкът на бялата чапла, поради блестящата си бяла фасада и приликата с излитаща птица. Това е един комплекс, включващ общо 83 постройки и множество отбранителни съоръжения. Построен е като самурайска крепост между 1581 и 1609 година. Включен е в списъка на ЮНЕСКО за световно наследство. Бил е снимачна площадка на филми на Джеймс Бонд, като Последния самурай и други. В замъка сме. Шинтоистски параклис. Непосредствено до замъка е красивият парк Кокоен. Паркът е построен чак през 90-те години на миналия век, но сградите и градините все още са в стила на древният японски период Едо. Японски кедър. Град Кобе с население около 1,5 милиона души е седми по величина град в Япония и трето по величина пристанище след Токио и Йокогама. Забележително за Кобе е телешкото Кобе, от телета местна порода, отглеждани по специална технология. Кулата на Кобе до пристанището. В един от универсалните магазини.